Някои казват, че те могат да разбият кода на Давинчи за под 30 секунди, ако не бързат. И че в наистина топъл ден си свалят кожите като змии. Всичко, което ние знаем е, че това са дули и мати. Здравейте, ние сме дули и мати. Пак викнаха. Да, официалният хайп на група Скандал. А вие гледате как ние реагираме на музикални клипове. Песни. В... Кажи тази сложна чуждица. Оф, трендинга. Дето са в трендинга. Направихме няколко български парчета и решихме да продължим още на българска вълна. И отново така потърсихме в дебрите на трендинга. YouTube. На трейдинга. На трейдинга. На трейдинга. Да. И стигнахме до... До къде сме стигнали? Ето тук, брат. Да. Картела Рекърдс. Я го цъкни. Джани. Като пиков чалготека. Като пиков чалготека? Да. Готов ли си? Да. Чакай. Щом става пика? Ебе, с маска е пич. Викате, че искате бомба, бате. Не искате бомба. Просто не искате да ви налазваме на тази постара. Ти си ходя на полиция. Само нещо преди да продължим. Знаеш нещо за този пич? Не, брат. Освен, че е в картела? Не. Не, но картела Рекърдс са ми познати. Какво знаем за картела Рекърдс? Ми пени от най-старите лейбъли. Доста по-андърграунд, ако мога така да нарека, нали, някакъв стил андърграунд, нали, доста по-тежко звучение на рапарите. Да. Поздрави на картела Рекърдс, дай да видим новото им откритие, ако... Може би, може и да не е ново, ама за сега го виждаме, защото е в трендинга. И го виждаме за първи път, и го чуваме и за първи път. Да, дай да видим, продължаваме да видим какво прави Джане, диджей Ани, брат. Сега ти обяснявам първо, второ, трето, пето, първо си тръпа, второ, кого снимате си се детето, трето, викаш ми добре, бе, брат, кое му е добре, петото няма да мога, не мога да мога, не питаме пак ръбето, имам хиляди контакти, се едно съм АБВ-то, прави на решето, се едно съм става бето, на бато също мен си носи щапа за допето, микрофона, студиото ми го послуша тук девето, я раприте къде си слагам ли, ами на меча са, рапа ми толкова черен, че не се вижда след 5 часа, аз съм кажи речи като Динко на границата, защото се разхождам с свински лашки в раницата, твоя петал ли ми се хвали с два албума, това беше яко, брат. Само да добавя, брат. Yes, yes, yes. Това пичага според мен да. Е някъде около нашия набор. Да, бе. По три причини. По-малки. АБВ-то, АВП-то и знае защо Еминем повръща спагети. Това само човек, който е след 90-та година, т.е. преди 90-та година раждан. Не знам. Не знам, ама... Не, Евота, яко удря. Да. Направо ме ударих в началото. Стар сух рап. Направо се едно за мене беше в началото, разбираш? Как ни каза, те едно ти тъпси, да ли, какво се е? Да си врагове, а просто рапър, след рапър, не знам две и две. И като ще пускам, що да не е и от двете тия гангстери, що за 10 са си по домовете. Троша прозорци на рейсове, като Макгрегор, ако ще да се поеди, си ще можеш да си негър. Ей така за 5 минути, вече всеки пръст ме сочи, ей така за 5 минути, нарежда на дробни плочи, могат да се крият, ма не могат да избягат. Звати ме битове, пише ме, редиме и да ни слагаме да си лягат. Махалата, това е черна библиотека. Жанра като пиков чалготека. Махалата, това е черна библиотека. Викай катафалка, няма смисъл от аптека. Махалата, това е черна библиотека. Класика в жанра като пиков чалготека. Махалата, това е черна библиотека. Викай катафалка, вече късно за аптека. Знаят кой съм бате, няма нужда от биография. Роден съм на газа на шибаната география. Софийско добре съм, обаче съм роден във Видинско. Де вече мога да си гъса, но етите спиринско. Това схема направо ми е противна. Това, че ходиш гола, не значи, че си провокативна. Често е пълна, а не с мозък. Света не е жена ти, че да викаш, че е плосък. Много е текове, много фоми, бати като лава пари. Десната като на фибри, левата като на брата хари. Няма да бъдете лидери, няма да бъдете глава тари. Няма да бъдете бъдете за бабо си, ходите си ни като аватари. Много фоми, бати като лава пари. Десната като на фибри, левата като на брата хари. Няма да бъдете лидери, няма да бъдете глава тари. Няма да бъдете бъдете за бабо си, ходите си ни като аватари. Си ни като аватари, цъкаме като атари. Стари другари, за
това вече съм убеден. Каза и Атари. Много текст, за което се радвам, защото обичам такива неща. Яко е, яко е, защото наистина в текста има пънчове. Има, има. Има и текст, има и пънчове, има и различни попадения. Фолове, има, има, има хляб. Обаче. Хляб има. Обаче. Какво? Мога ли сега да кажа аз нещо така от моята гледна точка? Диджейската. Ефекта въртле в парчето е когато има пауза. Трябва малко да си вземеш почивка от всичко. Едно, две, три, за да стане ясна тяхната кауза. Да, правилно, ма не бе, за, това, си е такъв, това си е такъв стил. Аз това нямам, това си е рап, не го отричам. В смисъл, това си е баш олдскул опинизъм. Отдавна не бях слушал такова. Малко ли по-сух бит? Да, да. Повечко текст. Много лафове. Стъпваш мъжката. Да. Да, много лафове. Ма, много караница. Но това си е, това си е. Да не влизаме в тази тема, али, какво е рапа и така нататък, защото всеки си има различно мнение за това. Но какво му липсва, бе, нещо му липсва, нещо му липсва. И ако е с всичките неща, които се опитал да покаже, ги е показал. Сух ми е звука, брат. Звука? Сух ми е звука, бе. Звукът ти е сух. Отиди при бата пешо. Става вече трендинг това. Да, това е като... Ма той бата пешо няма време, бе, брат. Не, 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 брат, това е все едно правиме реклама на лекарство. Отидете при бата пешо. Ако имате проблем с слуха и не чувате това парче, отидете при бата пешо. Ако вие тихо това парче, отидете при бата пешо. Пешо, знаеш какво пием, брат. Така. Може да е късно за аптека, но лекарството е. Отидете при бата пешо. Тия е. Кому е тениската, бе? Кво пиши? Костадинов. А, така. Така, брат, това... нека да обобщим, мъртле. Това парче, както казваш, е underground. Защо? Защото има много текст, така ли? Не. Ми? Не, това няма нищо общо. Я го виж, човек си е в трейдинга. Парче, дали... Това, което за мен го прави underground, е бита, че текста е... И защото е махленско, така ли? Защото пее за... Да. Малко по-агресивен от обикновеното, но мен такива неща повече ме кефат. И мен си ми харесват такива неща, да. Но ме кефа да си ги слушам в колата. И сега, това е някакво... Да, точно така. Това, но ме това кефа е... да си ги пускам в колата, да си ги слушам, докато карам. Точно така. Някои песни са за различни места. Примерно това, ако го пуснеш сега в клуба, какво става? Не съм много сигурен, че има къде да го вкарам. Честно. Не отричам. Тоя стил рап. В никакъв случай има парчета, които влизат много яко. Да. Това парче е готино и ме кефи, но да си го слушам. Нали? В колата. В нас. И аз бих си го слушал. Докато, особено по докато тренирам. В смисъл, печагата... О, да, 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 да. Да. Ело, брат, наистина явно това си ти е таргет групата. Ако това между другото ти е първото, бачкай, брат, продължавай. И... Не че мога да ти кажем ние някакви съвети. Повечето хора в този стил, големи ентуражините. За тях винаги има лек, къде си да ти си, човека, да си павка ти. Такова, то пиче смел и излиза сам. При всичко явно е готов, особено ако дигаш танги, е толкова мощен. Другото, което ме кефи, брат, е, че е много просто направен клип. В смисъл, не да, те разсейва да от
текст. От него бе, от него. Не те разсея от него си. От него, от самия артист, реално. За първо слушане, първите ни впечатления са много яко underground парче. Брат, давай малко повече въздух на хората. Та е някакъв съвет, дет. Не знам дали трябва да даваш съвети на такова. Казвам го от ическа гледна точка. Окей, чакай, това е друго. Да, ти мога да даваш съвети, защото ти си най-добрият диджей за 2019. Какво бе, взе награда, какво искаш? Гей, как ни се радва? Що ни се радва, бе? Аз ни се радвам за тебе, бастун! Си най-добрия брат, за това работата е, естествено. И това беше от нас. Ние сме Дули и Мати, а ние гледахте поредната ни реакция. А ние гледахте. И понеже той обеща, нека ви обясним откъде сме си взели тези яки тениски. И тази, яка маска. Отивате в skandal.com/shop. Или ако сте по-зарибени по Инстаграм, което най-вероятно е така, отивате в skandal.shop. Нещо за финал да добавиш? Благодаря ти много, Дули. Това беше всичко от нас. Изпращайте ни парчета, които искате да реагираме. И си останете вкъщи. Това ми изкара къл. Браво. Стана яко, бе. Ще стане хубаво.